Здравейте, приятели, съм ProPlayBG. Това е втори епизод от оцеляването ми на Max Survival. Max Survival е защото имаше един и единствен коментар, който предлагаше 3 или 4 имена, но най-много ми хареса Max Survival. И отдолу в коментарите един друг човек потвърди, че Max Survival е наистина яко и мен много ме изкефи. Та е, че това е втори епизод от поредица ми Max Survival. Както виждате, съм се развил вече доста. Не съм се развил доста, но първо искам да кажа, че какво да ви кажа? Значи снимах епизод 2 епизода имам, но аудиото и го няма и доста засичат, смисъл рейсам се по едно време компа, трябваше да го продължа и просто въобще се бъгнаха програмите за обработване, към тасията ми се бъгва нещо, но да, нека това е втори епизод да продължим. Тук съм си направил една градинка, която беше в един епизод, но нямаше как да го видите. Да, тук съм сортирал някои неща. И сега мисля вече да се направя място за животни, защото знам, че до мен има някъде животни, и да се направя място за тях. Сега, пръчки ще ми трябват. Още малко. Така, как беше сега? Така ли? Не. Значи повече дърво. Я. Абе. Да, ето така. Ето. Цак, 18. Нека им ти 18 къде да ги разположим. Тук съм заградил, за да не падне долу в равина, както знаете. 18. В някаква степен си оправих мишката, да не ми бъгва нещо. Бъгваше. Тук трябва да го изградя. What the fuck, измислих нова дума. Не мога да повторя отново. Добре, тук мисля да са крави. Има крави. Някъде насам. Ето е 2. Да, има. 2, 3, 4, 5. Малко е мъничко, май. Ще ни трябва още малко. И една вратичка. Вратата ще я сложа точно тук и... Да. Или не. Вратата няма да бъде тук. Вратата ще бъде точно от другата страна, защото да мога да влизам по-лесно. Ето тук. И сега да отида да взема кравите, да ги привлека. Едната. И втората. Идваш. И ти идваш. Нали? What? Ага. Чакай сега. Е така стана най-лесно. И като стигна тук... да.
Окей. Окей. Готови са. Сега нека изложим малко осветление тук да си имат. И сега. Да се наедем първо. Нямаме много храна, затова ще ни трябват и кравите. Така. Какво ще да съм торчове? И аз не съм се направил точно за мен. Този епизод ще справим така фермите. Тази вратичка май не е сложена правилно. Оп, побърках. Така. Така. Тук и няма повече да слагам. Та друго... Се отсечем това дърво. Отдавна не съм снимал и вече бъркам думите. Нямам много време. Но ще се опитам да снимам. Тук ще паднат сидове. Ето така. Да ходим да си оправим малко. Да осветим. За да ни идват зомбитата. И тук. Тук, например, като се напия и ще падна. Окей. И затова така го заограждам. Да. Миналия епизод, не в миналия епизод, просто вие не сте го видяли, няма да го кача, защото аудиото нещо не остане и такива неща. Нататък ходих, проверих, че тази равина продължава доста нататък и завива. Но ще го покажа сигурно с малко или следващия епизод, няма да се представя. Сега нека легнем да се наспим. Да искам да кажа, че вече няма игра извън кадър или нещо такова. Всичко ще бъде в кадър. Къде това ще мога порасне? Ами да. Се раздушим ние кравите, какво чакаме? Ето. Ето малък Иван. Този торч тук. Оп, не. Този торч тук. Тук така ще се направи едно малко мостче, сигурно. От една страна ще се направи едно малко мостче, за да не минавам чак от сам или чак от там. За да ми е по-лесно и да е по-красиво някакъв начин. Така го кажа. Сега ще направим малко декорация. Не баш декорация, но сложим някои неща. Сега това точно тук, например. Опс. Оп, изглежда не съм си оправил мишката. Е, така май трябва да се оправя. Окей, сега е оправена малко. Още малко ще ми трябва.
Ето така мисля, че е много добре. Така както сега го направих. Да. Доста добре изглежда даже. Да оставим непотребните неща и не знам друго какво да направим в този епизод, освен да го приключа. Да, надявам се, че ви е харесал. Коментирайте, оценяйте и ще се видим в следващия епизод.